Работим по случая. Значи, нека все още да не слагаме квалификации за какво става дума. Наистина, дете не се е прибрало вкъщи. Работим по различни версии. Предприети са всички необходими мерки. Надявам се бързо да имаме развитие по този случай. Нека в момента да не коментираме, тъй като можем да попречим на колегите да си свършат работа. За сега ще се въздържа от коментар. Казвам ви, че работим по случай и се надявам бързо да имаме разрешение на този случай.